С ново тълкователно решение от тази година Общото събрание на наказателната колегия на Върховния касационен съд прие, че класическото лихварство, при което се дават собствени пари на заем срещу лихва, вече не е престъпление. Допреди тълкователното решение се приемаше, че лица, които отдават системно, като под системно се разбираше поне 3 пъти, пари на заем без съответно разрешение, носят отговорност по член 252 от Наказателния кодекс. Като подобно разрешение физическо лице не би могло да получи, като наказателните дела по член 252 се водеха именно срещу физически лица, които в това си качество отпускаха по занятие кредити. Така, към настоящият момент лихварството като дейност по отпускане на заеми със собствени средства срещу огромни лихви не е престъпление. В Наказателния кодекс не съществува друга разпоредба, която да криминализира тази дейност. Остава възможността на наказателно преследване да се подлагат съпътстващите лихварството деяния, като принуда, данъчни престъпления и евентуално измама. Съществува възможност и за гражданско-правна защита, като съдебната практика приема, че когато по необезпечен кредит договорната лихва надхвърля трикратния размер на законната лихва, то последната би могла да бъде обявена за нищожна поради противоречие с добрите нрави. А когато кредитът е обезпечен, то договорената лихва не може да надхвърля двукратния размер на законната лихва. Аз съм адвокат Кристиян Хаджиев. За повече подобни видеа последвайте TikTok профила ми.